останалите зрители тук, кибиците. Чакаме удавниците да излязат. Там. Абе, почиваш ли си, момче, бе? Давай, бе, натисни ме, преобличай се, бе! Цял гледам да се помоля. Да внимаваме да се не прибиеме тук. Дясно минавам. Ляво минавам. Пускам е пергела. Тук ме кубе. Полечко. Усеща се, че е лъзгало тук. Върши. О, бачо до някак. Ело, че ми трепаш. Тук ми каза, но най-вероятно нещо да има. О, снимки! Давай. Беби! Имаш ли си всичко? Имай да! На Вики нещо си се нацапава! Не мога да бъде мокро! Леко кълбата! Тя е лечебна против хемороиди! Лепи се за гумата! Къде се минава? 405. Но обратно ли? Не! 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 Опа, бак се! Хайде, още малко! Малко имам. 30 дни валация. Няма да се даш на скакалците. Лява! Ясно, Дани! Лява! Толкова, мой тонче, толкова! Просто къпаме се тук, а? Браво, добър ваташ, момче! Можеш! Можеш! Водичка, да. Давай, давай. Дръж. Айде, ускорявай, моето момче, ускорявай, няма за кога! Знам, че нямаш крака, натисни!
Super, mamo. Postavljaj mi izdihanje. Здравствуйте, брат. Здравствуйте. Айде. Давай. А? Медал, да. Благодаря. О, берите. Благодаря. Давай, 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 спринт, спринт, спринт. Можеш, можеш, давай. Evo mašina! 7 na 2 fraga. Život i zdravje sljedeća sedmica.